Здравейте хора, аз съм Джункс Мънкс и добре дошли в моя канал. Сега съм на гости у приятел, на моя приятел Стефи и да играем. Тук съм само тихо на моя у неговата стая да цъкам малко. Ето ми го. Извън клип работих и вижте какво направих. Доправих сградата, направих такива, втора печка, влязох в мините, т.е. събрах адски дърво, вижте колко съндъци направих и тук вижте букшелф направих. И в момента, защо съм така на безсмъртен режим? Хора, дадох за малко телефона си на брат ми. Май ми е разместил света, чакайте да го наместя. Ще се видим след... Здравейте, пак съм вече го оправих. И нямаме нищо. Брат ми е умрял и се е ядосал и го е пуснал. Тук в честа съм си оставил всички неща. Ела да видиш. Но един от лъковете ми липсва. Нормалния лък или него го остави горе, не знам. Сега е нощ да спим и да пърдим. Тук приятели ми оставят на време за похитка. Извиняйте за страничните шумове. Извинете хора, нещо става и се върна след малко. И здравейте пак, само просто нещо чух викове и отидох от татъка. Просто нещо се скараха нашите и да продължаваме. И ако искате още поредици, в които да е замесен малко мой приятел, пишете хаштаг _приятел на Теодор. Ако искате да го видите някой път в наш клип. Вие всъщност сте го виждали веднъж на Майнкрафт. Не. Виждали сте го. Ще ви покажа после. Не знам, ама май сте го виждали. Не съм сигурен. Може сте виждали и друг приятел. Всичко. Сега се върнем в нашата красива дупка да копаме. Извиняйте за страничко, той си се хили отстрани. По-тихо бе. Мога да говоря. Сега днескашния епизод ще намерим пещера и ще влезем в очакване на Айрон. И ще се върна, когато открия пещерата. Хора, след един час търсене, който вие не видяхте, стигнахме. И да влизаме надолу. Хора, чувате ли го той? По-надалече няма да влизаме, ще купаем тук айрона. Този звук е мега брутален, хора. Чуваш ли го? Моят приятел тук ще тихо ми прошепне, че го чува. Чува се някакъв леко нещо тип само че малко по-тихо и е много по-странен. Брат, само се притеснява от камерата, ама той се притеснява. Ние между другото ще продължим тук да копаем. Вече ще имаме повече факли и като си направим повече брони, ще се върнем. Хора, ще се върнем. Тази пещера ще продължа докато не стигна до края. Хора, тази пещера има някаква лохка. Като не говоря, т.е. се заслушвам
се чува някаква шумове. Някакви мега страшни. Надявам се да е нещо тип мод. Защото ако се окаже, звучи като един мод, който един ютубър го тества за бащата на Александрина. Звучи като него на Майнкрафт. Един ютубър го тества. Брат, тази пещера е много страшно да излизам. Но няма да изляза преди да оберя всичко. Не искам да се закопавам, защото бе страх. Защото може да е какво ли не, затова ще си оставя път. Един мой приятел така го закопаха и знаете ли накрая какво така? Пранк. Но пък на един мой приятел така му влезе вирус в компютъра. Защото той беше на компютър. Аз в момента съм на телефон. Тук ударихме джапа. И ще се върна, когато го изкопаят целия. И здравейте, хора! Пак се върнах. Извинявайте днеска, просто от време на време се чуват някакви шумове. Сега го донесахме. 43, представете ли си, хора? 43. Май сме гладни да хапнем малко голи пържоли. Как му трои? Това беше обикновена пържола. Сега тая. Сега си направим малко фъкли. Вижте колко дърво имам. Видяхте, че го спрях на пауза, но се кълня, че не съм го читнал. Сумати и време събирах. Сега ще направим да видим колко факли. Малко над един стак. Така. Толкова ще ни стигна да осветим навсякъде навънка. Да не се спалват глупости. Той без той вече започна да става нощ. Да няма чудовищата и. Ето тук е едно. Тук е едно. Ето тук е едно. Тук е едно. Тук е едно. Тук е едно. Сега ще чуете, сега ще викате, ти направи тези факли да ги разхъбяваш ли? Всъщност аз ги направих за да осветя навсякъде, да не ми се спалват глупости. Ето тук дори ще сложиме. Не изхъбих много факли. Ще се видим като изхъбя и другите. Чао! И здравейте, че закъснях. Тук е едно зомби ме уби. Пуснах си айрена да се пече. Водихме тежка битка. През това стана ден. Пуснах си айрена да се изпече. Той дори тук се е изпекал. Чакайте, коли може да си направим 100 с айрен? Брадва, кирка, 3 щита. Хора, ще направим един щит, но по-късно. Сега да се върнем в мирната мина и да им разбием устата на тези тапанари. Приятели, тук го отстрани да смеха да се държа да говори, защото майка му е забранила се показва пред камера. Едва се държа всеки момент, че го изпусне през дупето. Брат, не скърсай с играчката.
Следващия път, ако искате видео, карай се на Стефи, ще го кача. Видео, карай се на Стефи. Пиша отдолу по коментарите, хаштаг карай се на Стефи. Чуваш се. Хора, имам някакво чувство, че тук има... Бате, виж колко кол! Брат, Крипър, помощ! И хора, мисля това да бъде за днешния епизод. Ще се видим по-късно. До скоро!